Дами и господа, хареса ли ви Антонио? Я да чуем тук отляво. Я да чуем. Я да чуем отясно. Добре, ние обаче сме се събрали, за да вдигнем и малко шум. От коя страна сте по-шум? Я да ви чуем пак отляво. Тук май сте по-многобройни. Я да ви чуем отясно. Количество, а качество. Нали така? Как сте с народните танци? Приятно, добре. Можете ли да танцувате хоро? Я да видя кой може да танцува хоро. Да дигне ръка. Добре сте. Следващия изпълнител има стилен шопски репертуар. Хорист и солист в женски народен хор Ваня Молева, вокален квартет Славей и фолклорна танцова формация Асти Денс. Вашите силни аплодисменти за Анна Асенова! Добър вечер, Перник! Много се радвам, че за пореден път виждам този град обединен зад една благородна кауза. И аз, както и фолклорна танцова формация Асти Денс, от сърце заставаме зад тази кауза с надежда за едно по-добро и светло бъдеще, за това прекрасно, борбено и талантливо момче. За Иво! И на вас, скъпи хора, в навечерието на едни от най-светлите празници, искам да
пожелая да бъдете здрави и да продължавате да пръскате добро и да заразявате с него, защото той никога не е напразно.